заедно винаги на нашите партии и ходим чудеса. Което, както знаеш ти, го очаквахме толкова дълго, но поради причини, независещи от нас, то бе отменено. Но сега е ред да бъде реализирано. Разбира се, и аз се радвам. Преживях до края на света, отпразнувахме Коледа и Нова година и сега е ред да посрещнем едно ново начало, което ще го поставим всички ние. Да се разбираме и да си помагаме. Аз съм Мария и не толкова безизвестния сърка на всички вас. Нещо става. Тихо. Май имаме гости. Коледа. Скални грумища, те почукали, потропали, помислили, че сте гледа си лош човек, да се кара да се бие, а той гледа добър човек. Обрадвал се, ще върнам в Любове, върнам в Житворки и въвел правни школи от цялата. Да му пеят добри песни коледавки, че ги дали от добра дара, битите ли кравай. На кравая сребро, злато кръст, да е мирна и честита! Амин! Половита! Амин! Зелен клас на нива! Амин! Голям гроз на лозе! Амин! Червена яловка градина! Амин! Жълта лунна леса! Амин! Пълна къща с куприна! Амин! Дружина! Пламя! Да кажем дружина! Да бъде! Да бъде! Да бъде! Да бъде! Колко зърно в този кравай! Толкова здраве Пушко! Колкото добри хора на тая маса, толкова с проверки от Министерството на образованието. Амин! Колкото ученици в този школа, даш повече до година, триш повече за издръжка и най-много от всичко да си поправят. Колкото ме завиждат на стопая на той школа, толкова да ускорим през цялата година! Амин! Той праси! Една ръчна количка да покане от цел неистина, от кмета на Топчик, цялата община, по един целогодишен пропуск. Разберете имаме да свои туристи, колко ще! Амин! Това е цяло лято олни кухи на всички от цялата община, да се почине както това. Амин! Отивайте, това парите ми да река, ако се видите за нещо, долу, 3 пъти да ви го изпълни. Амин! Минавайте ми се боте, слаб солната парика, пред тази ефир и не да гледаме. Амин! Намираме сега вас най-хубаво в какво ще е. Да бъдете здрави, чинолюбиви, весели през подаряват този кравай на тези колеги и славни юнаци. Като ми изядат още повечето порасти, още по-здрави, чинолюбиви да бъдат за радостта, щастието на себе си и на своите семейства. И този телевизор, който да бъде в помощ на учебния процес, училище и на информационната осигуреност. Хайде, приятели! Помочи си, бе! Славини!
Реших да дойда, за да видя какво сте ми подготвили. Разбира се, Дядо Коледа, на точното място си дошъл. Нека магията на Коледната партия започне с конкурса Училище талант 2012. Да ви представим журито. Председател, директор господин Николов. Членове на журито, госпожа Елева, и госпожа Петрова. Първите участници в конкурса Училище талант 2012 са Моника и Мина. Ще се представят с мажоритен танц.
И докато чуете пред мен резултата, Елин да обяви Мисси Мистер Коледа 2012! И така, за Мис Коледа най-много гласове е събрала Кристияна Войчева! Да обявим кой е мистер Коледа. Странно, но за титул на мистер Коледа беше от първо място. И въпреки всичко има победител, макар че не мисля, че е много подходящ. И така, той е мистер Коледа е сега не ти искате да разбереш кой е? Чакам. Ами, така да бъде. Поздравления за вас и... Ами, може да и нещо и нещо. На някой, който ви е подкрепил или нещо така? Искам да помня, които са писали моите име. И всички пожелавам само хубаво работи. Сега не сега е твой. Еми, изненадан съм. Късмет и здраве на всички и късмет. И така, на трето място е Лъчезар Йоан Сърсанца. Второто място е за първи път с сценката Дядо и Рята. И така, победителят в нашия конкурс е
Най-добрият скетч, който видяхте преди малко, и това бяха Филип и Алекс, аплодисменти. Едва ли се даваме сметка колко сме щастливи, че се направи, че може да се забавляваме, танцуваме, пеем, а има хора, които страдат всеки ден, защото са родени да се увреждания. Тези болни деца или такива, които плащат болни за метая. Едва ли има човек, който да си много подобно от шелни градини. Това днес решили да подкрепим нашите граждани, който се казва Никола Симеонов и е болен от вътрешна недостатъчност. С него всеки от нас, дори само по един ден, на който има възможност и повече да посвети сърча. Благодаря на всички, които стават за държавни и в малкото направят човек да познат човек толкова важен. in the club in the heat. Pussy get the poppin' when we holdin' the beat. Bitches throwing up they posing hands. Ass keep popping out these female pants. Every motherfucker sippin' a liquor. See the drunker they begin when they be drinking a beer. And they be pulling on the mama like, bitch, come here. Pulling on the mama like, bitch, come here. I'm Santa Claus, didn't you hear? Tell Johnny St. Nick what you want this year.